Супер много пари за оригинална дизайнерска чанта и получаваш това или дори това. Не ти се случва това, ето няколко съвета как да различиш оригинал от фалшификат. Начините, по който да различите оригинал от фалшификат, е в качеството на изработка. По принцип за фалшификатите се използват много евтини материали и може да забележите неравни шевове на конците. Както може да видите при тази оригинална чанта на Пинко, шевовете са изрядни и няма стърчащи конци. Фактор, по който може да различите фалшификата от оригинала, е изработката на самото лого на бранда. Фалшификатите то може да бъде размазано или мъгляво, не толкова прецизно, докато при оригинала може ясно да видите всеки един детайл от самото лого. Естествено и един доста очевиден фактор би могъл да бъде цената.Ните брандове си държат висок ценови клас, така че ако виждате някоя оригинална чанта на много ниска цена, то много е вероятно тя да бъде фалшива. Друго важно нещо са опаковката и етикетите. Оригиналните продукти обикновено се продават с висококачествена опаковка и автентични етикети, които включват подробна информация за продукта и марката. Фалшивите често имат по-прости и евтини опаковки и етикети, които могат да липсват или да съдържат грешки, така че обръщайте внимание и на това. Така че ако искаш да си сигурна, че аксесуарите, които си купуваш, са оригинални и си струват парите, разгледай сайта на Outlet City Modi, за да видиш нашите предложения.